be real. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. Здравейте хора, и днес продължаваме с епизод номер 2 от нашата поречка на Майнкрафт. И с мен днеска е Иво. И пак ге. И тук горим едно дърво. Което беше много пречещо. Да, за това е там горе синьото, където го виждате. Това ще е името на сървъра. И да, хора, нека ви разведа из новите апдейти на сървъра. Значи, като за начало бяхте видели само това вие. Тази палатка, която направихме, даже не сте видели. Там горе, мелницата. Там е моята къща. Там е на Иво неговата къща. Тук има и фонтанче. Тук имаме чикън кукър, който... Работващ, мисля. Бов съм построи. Това е петия човек, който казахме, че го няма. Имаме обор, имаме на Фики вертолета. Имаме градинка. Зад къщата да покажи моето или не. И да. Така. И тук си говорим дървето. Не мога да запаля. За да направим това там, горе. И без това между се е премер. Охо! Позамен кой, че нямам. Коле? Да. Една от печката. Ага. Та съжалявам хора, че няколко дни не е имал клип. Мисъл, 3-4 дена. Нещо такова. Кажи нещо. Ами, сега чупа вона има ролбе па яко. Не остана много. Приятели, то ще изгори, не да се качваме. Да, аре се качвам нагоре. Аз нямам синя вълна, ама ти ще им дадеш. Ти ги острижаваш и хвърля ножица. В твоята има. Нямам ножица, дай ми. Имам ножица. Отиди острижи сините. Трябваше и тъмно синьо май да го направим. Не, синя е добре. Окей, айде да избутаме пътя напред, защото то тъй не се лючи много. Искаш? Почай да острижа овцете. Така трябва. Хора, съжалявам за лекия скрипт, но просто фрапса ми е направен на много малко FPS. И да. Хора, след малко се връща само да се оправя фрапса. Така хора, тук сме. Мисля, че върви малко по-добре. Нищо, че почти не съм дигнал FPS. Стига, как се качи до там, бе? Под дърта. Под дирта. Сега малко професионал скил. Али аз съм на много малко. Така трябва да се освети, нямам толкова, я знам 4. Хора! И признайте какво правим, ето там. И сега ще... Къде? Там, то си пише KFC. Ще мухаме, ще ядем. Трябва да изравним тук камената планина. Пи. Аз ще направя път, ти направи там. То порто или как трябва да е? Партос. Чудно ме сега как ще направим атом. Аз имам една идея, ама ще излия много тъпо. Да, чакай, пътът е много ниско. Ти какво го направи и пъле? Тук трябва да са две. Не. Така бе, имам идея, бе, виж бе. Така. Чай ти какво. Аз ще правя ато или? Чупи го това и трябва това горе щупим. Така. Сега да правя ато, нали или? Те са трябва са на колко разстояние. Поне едно купче или две. Поне едно купче, иначе е тука. Ето като е, да. Ще виж. Така. То не знам дали ще изобщо не стигне това. Абе ще ходим какво? Чак сега, крик, това не е добро решено сега, да се чуиш. Ще трябва да е високо колкото това, колкото
Пъто ли бе? Да. Се много ще направи добре. Също да е равно. Аз имам 5 вълна. Ти отиди ли да ги остроиш? Да. Боби още не е дошъл. Но той трябва да се купи. Така, равно ли е или още едно? Още едно. Ей така. То Опа. стана като на... Чакай се. Ще пробвам го Не, и това го направо. щупи сега, това го щупи. Тъй. Да. И сега той го дигни с едно купче. То не мой. Що да не мой? Защото са две. О, в тях сега ще го правя. Мяне не прилича. Не. Е така. Ми ето прилича на сега ръто на. Ти прави ръто, аз ще правя материал тя за това. За вълна. Той и аз нямам. Ага. Първците има плашка. Малем да не се стълби. Ако... Те три скелета. Добре. Аз я стълби всъщност. Да видим те какво ще стане. Чао, че да видя дали имам лук. Имам 11. Няма вълна. Сега взимам. Опа, тук съм поизпуснал. Дървото изгори ли? Дървото изгоря ли? Не знам. Чай, че рънкам, че не ме набиват скелетите. Их, падна ми стълбата. А, не може. Крипа! Сега се качвам. И малко ме горем, съжаляваме, гора малко. Ми, какво такова? Ха-ха-ха. Да. Оф, телефона ми звъни. Не дай го дига. Сега ще видим. Ти рато ли правиш сега? Ало. Кажи. Нищо ти. Хора, тук сме. Оф, дай ще го направя просто. Какво правиш, бе? Дай ми малко материали, че нямам. Дай малко такова. Дигни дискусията. Кой да дигне дискусията, бе? Хора, нещо стана, чакай. И така, хора, тук сме и виждате вече, че надписът е официално готов. Също така, и освен надписа, направихме, по-точно Бобсън направи ето това асансьорче ето тук, което сега ще слезе по него. Сега ще ви покажа надписа от надписа. Ще ви покажа надписа отдалече. И това ще е за този втори епизод. Хора, също така очаквайте
Утре клипче на Paladins. Ето го, близко. Ето така. И да, това е, хора. Съжалявам, че не догледахте построяването на останалите няколко букви, не знам, даже май Съли остана. Спомням си, че го направихме, да, нещо такова. И да, хора. Чао. И ще се видим в следващото видео. Чао, чао.